Ах, пътувания! Тази ненаситна жажда да откриваме нови хоризонти, да се потопим в чужди култури, да опитаме непознати вкусове. Това е безкрайно търсене, нали? Но понякога се чувстваме изгубени в морето от дестинации, несигурни къде да хвърлим котва. Затова, позволете ми да ви поведа, скъпи изследователи, до далечни земи, които само чакат да бъдат открити. Забравете утъпканите пътеки, претъпканите туристически атракции и клишетата. Заедно ще открием скрити скъпоценности, автентични места, където красотата ни очаква на всяка крачка. Пригответе се да бъдете смаяни, защото ви повеждам на пътешествие до 10 най-перспективни туристически дестинации за 2025 година. Не забравяйте да се абонирате за канала, да споделите и харесате видеото. И задължително вижте нашите партньори във видеото, за да планирате следващите си пътувания, използвайки линковете в описанието. Представете си архипелаг от над 1500 острова, островчета и пясъчни плитчини, разпръснати като изумруди по тюркоазените води на Тихия океан. Добре дошли в Раджа Ампат, Индонезия, рай за гмуркачи и любители на природата. Разнообразието на морския живот тук е просто зашеметяващо. Пъстрите коралови рифове са дом на невероятно разнообразие от морски обитатели. Риби клоуни, манталъчи, акули, вобегонг и стотици други видове. Представете си, че се гмуркате в тази кристално чиста вода, заобиколени от симфония от цветове и движения. Това е незабравимо преживяване, което ще ви остави без дъх. Далеч от градската суматоха на Бали, Раджа Ампат е запазил своята автентичност. Тук може да отседнете в бунгала на вода, да се насладите на ястия от прясна риба, приготвени от местните жители, и да изследвате пусти острови с бели пясъчни плажове. Един от най-добрите начини да откриете Раджа Ампат е като наемете лодка и се впуснете в приключение. Плавайте от остров на остров, изследвайте скрити лагуни и се насладете на дивата красота на този архипелаг. Не забравяйте фотоапарата си, защото пейзажите на Раджа Ампат са просто зашеметяващи. От скалисти скали, покрити с буйна джунгла, до безупречни бели пясъчни плажове, всеки кът от този архипелаг е истинско пиршество за очите. Затова се отдайте на зова на Раджа Ампат и открийте скритото съкровище на Индонезия. Долината Дуоро е много повече от просто хубаво вино. Това е регион, богат на история и култура, където времето сякаш тече по-бавно. Разходете се по калдарамените улички на живописни селца като Пинял или Ламего. Възхитете се на традиционната архитектура на къщите с техните цветни фасади и се насладете на спокойната атмосфера, която цари тук. Подарете си круиз по река Дуоро и се насладете на красивите пейзажи, които се разкриват пред вас. От терасовидните ложа до селцата, накацали по склоновете на хълмовете, всяка гледка е като картичка. Долината Дуоро е идеална дестинация за тези, които търсят автентичност, недокосната природа и вкусна кухня. Затова се потопете в очарованието на този скрит скъпоценен камък на Португалия. Представете си място, където сякаш времето е спряло, носено от звука на река Меконг. В Луанг Прабанг, някогашната кралска столица на Лаос, можете да усетите осезаем мир. Всяка сутрин монасите, облечени в шафранови одежди, боси отиват за своята милостиня. Посетете величествения храм Ват Ченг Тонг, бижуто на лаоската архитектура. Подарете си едно незабравимо преживяване с разходка с лодка по Меконг по залез слънце. Културното наследство на Луанг Прабанг се разкрива и чрез неговата кухня. Отдайте се на изкушението от разнообразни, уникални и вкусни аромати. Опитайте као сой, креместа супа с нудли и къри, или лап, национално ястие от мляно месо. За автентично кулинарно изживяване посетете нощния пазар. Тук ще откриете местни специалитети и традиционни десерти. И всичко това в приятелска и жива атмосфера. Представете си зелени острови, издигащи се от Северния Атлантик, брулени от вятъра и обвити в аура на мистерия. Добре дошли на Фариорските острови, автономен датски архипелаг между Исландия и Норвегия. Тук природата царува, предлагайки грандиозен и див спектакъл. Стръмни скали се спускат в бурното море и образуват шеметни водопади, които сякаш се противопоставят на гравитацията.
Вълните се разбиват мощно в назъбените брегове, докато морски птици летят в небето, изпълнявайки грациозни танци във въздуха. Разходете се из живописни селца с пъстри къщи, сгушени в дълбоки фиорди. Потопете се в спокойната и автентична атмосфера на тези места, сякаш излезли от друго време, където животът тече в ритъма на природата. Фариорските острови са истински рай за планинарите. Маркирани пътеки криволичат през спиращи дъха пейзажи, предлагайки невероятна гледка към океана и околните планини. Въпреки отдалеченото си местоположение, тези острови имат богата и уникална култура. Дълбоко е вкоренена в древни традиции. Открийте очарователната история на Фариорските острови, оформена от викингите и нордическите легенди. Посетете местните музеи, за да научите повече за традиционния фариорски начин на живот, техните уникални занаяти и тяхната близка връзка с природата. Не пропускайте да опитате местната кухня, често приготвена от риба и агнешко месо от пасищата. За истинско и незабравимо преживяване, посетете концерт на традиционна фариорска музика. Потопете се в пленителните мелодии и древни песни, които разказват историята и легендите на тези очарователни острови. Фариорските острови са идеалната дестинация, за да се свържете отново с природата, да избягате от ежедневието и да откриете уникална и запазена култура. Представете си обширни пейзажи, където върховете на аржентинските Анди, покрити с сняг, величествено се издигат в лазурното небе. Добре дошли в Салта, колониален град, разположен сред плодородна долина. Това е идеалната отправна точка за изследване на чудесата на региона. За прекрасна гледка към града и околността, качете се на лифта, който ще ви отведе до върха Черо Сан Бернардо. От тук можете да се насладите на панорама, която спира дъха. Открийте впечатляващите пейзажи на Кебрада де Умалака, обект на световното наследство на ЮНЕСКО. Цветни скални образования, живописни селца и пленителни археологически находки. Не пропускайте Серо де лос Сиете Колорес, планината с седемте цвята, уникална гледка. Салта е известна със своите уникални вина, отглеждани на голяма надморска височина. Посетете винарските изби, дегустирайте вина и се насладете на красивите гледки. Окинава. Когато чуете това име, сигурно първо ви идват на ума недокоснати плажове и тюркоазено море, нали? Но, мили мои, Окинава е много повече от това. Това е архипелаг с богата история, култура и изключително дълголетие. Знаете ли, че Окинава е с една от най-високите концентрации на столетници в света? Представете си за момент живописни селца, в които сякаш времето е спряло, усмихнати жители, които споделят древни тайни за дълголетие. Това е магията на Окинава. Не напразно наричат Окинава островът на вечната младост. Традиционният начин на живот, здравословното хранене и спокойната среда допринасят за изключително дългия жизнен път. Така че, ако търсите дестинация извън утъпканите пътеки, остров, където времето тече различно, то Окинава е правилното място за вас. Потопете се в очарованието на нейната природна красота, уникална култура и тайни за дълголетие. Културното наследство на Окинава е богато, както и нейният подводен свят. Оформена от векове обмен с Китай и Япония, културата на Окинава има уникална и завладяваща идентичност. Представете си пъстри будистки храмове, редом до шинтоистки светилища, очарователни традиционни танци и колоритни фестивали. Това е онова, което съставлява културното богатство на Окинава. Потопете се в пленителните мелодии на саншин, традиционен музикален инструмент на Окинава. Потопете се в спокойната атмосфера на дзен градините и открийте бойното изкуство карате, възникнало на тази земя. Окинава е остров, който трябва да се преживее, усети и от който да се насладите. Това е покана да откриете, да се отпуснете и да си починете. Затова не чакайте повече и се отдайте на магията на Окинава. Високо в планините Кавказ лежи Сванети, регион в Грузия, който е като скрито съкровище.
Представете си върхове, покрити с сняг, които се оглеждат в кристално чисти планински езера, средновековни села, накацали по зелените склонове и древни традиции, които се пазят с гордост. Далеч от отъпканите туристически пътеки, Сванети предлага автентично и незабравимо преживяване. Ще се разходите по пътеки, стари от векове, ще преминете през изумителни висящи мостове и ще откриете средновековни църкви, украсени с стенописи, каквито няма никъде другаде по света. Легендарното гостоприемство на сваните, горд и гостолюбив планински народ, ще ви докосне сърцето. Представете си как се наслаждавате на традиционна вечеря в сванска къща. Опитвате чаша хубаво грузинско вино и слушате звуците на древното полифонично пеене. Сванети е истински рай за любителите на планината. Представете си само как се изкачвате по стръмни пътеки, прекосявате тучни зелени поляни и се наслаждавате на спиращи дъха гледки към величествените върхове на Кавказ. Най-известният маршрут в Сванети несъмнено е този, който води до Ужгули, най-високото село в Европа. Представете си как с часове се разхождате сред пленителни пейзажи, заобиколени от заснежени върхове и древни ледници. По пътя си ще откриете традиционни свански села, разпознаваеми по своите каменни защитни кули, които са част от списъка на ЮНЕСКО за световно наследство. Представете си как се връщате назад във времето, докато се разхождате по калдарамените улички на тези вековни селца, пропити с история и традиции. Сванети е уникална туристическа дестинация. Място, където сякаш времето е спряло. Оставете се да бъдете омагьосани от дивата красота на планините, богатото културно наследство и гостоприемството на местните хора. Занзибар. Име, което ни кара да си представяме райски плажове, тюркоазени води и бял пясък. Но Занзибар, мили мои, е много повече от това. Това е остров с богата и пленителна история, оформена от африкански, арабски и индийски влияния. Представете си ароматни плантации с подправки, тесни улички с бели къщи и оживени пазари, където се смесват хиляди и един аромати. Това е магията на Занзибар. Островът на подправките, както го наричат, ще ви омагьоса със своите упойващи аромати. Представете си как се разхождате из плантации с карамфил, канела и индийско орехче и как разкривате тайните на отглеждането и обработката на подправките. Но Занзибар е и място, където историята среща природните красоти. Представете си как си почивате на девствени плажове, плувате в кристално чисто море и изследвате пъстри коралови рифове. Но не пропускайте Стоунтаун, историческото сърце на Занзибар, което е под закрилата на ЮНЕСКО. Представете си как се губите в криволичещи улички, любувайки се на резбовани врати и разкошни дървени балкони. Открийте суахили културата, един уникален микс от африкански, арабски и индийски влияния. Посетете пазара на Роби, място заредено с история, и чуйте увлекателни разкази за бурното минало на Занзибар. Занзибар е остров, който има всичко – райски плажове, пленителна история, богата култура и тучна природа. Оставяме слънче в Занзибар за един друг вид топлина – топлината на естонското гостоприемство. Да, знам, може би звучи като лоша шега, но изчакайте да видите Талин. Този град просто има нещо магично в себе си, нали? Представете си криволичещи калдарамени улички, пъстри къщи с стръмни покриви, средновековни градски стени, сякаш сте стъпили направо във филм. Но наистина е така и е фасцинантно как тази историческа атмосфера се слива перфектно с модерната енергия. Талин е като да сте взели стара Европа и сте я катапултирали в бъдещето. Това е център за технологични иновации, с динамична стартъп сцена и супер бърз интернет. Така че можете да се разхождате из средновековни улички сутринта и да се насладите на кафе в модерно кафене след обед. Това е магията на Талин. Място, където миналото и бъдещето се срещат в хармония. Какво ли ни очаква в Талин? Ще се изгубим из тесните улички на стария град. Ще се насладим на готическата архитектура, ще изпием по едно кафе в уютен двор и ще си поговорим с местните майстори. Ще се изкачим на хълма Тоомпеа, откъдето се открива прекрасна гледка към града.
Не пропускайте модерния квартал Каламая с неговите дизайнерски магазини и художествени галерии. Талин е град, който предлага по нещо за всеки. Качвайте се, отиваме на края на света. Не говоря за някой мрачен бар след дълга нощ, а за националния парк Торес дел Пайне в Чили. Представете си само стръмни планински върхове, които се издигат в небето, сини ледници, тюркоазени езера и брулени от вятъра пампаси. Величествено е, диво, почти нереално. Чувствате се много малки пред силата на природата. И знаете ли кое е най-хубавото? Това е рай за планинарите. Независимо дали сте любители на леки разходки или опитни авантюристи, тук има подходящ маршрут за всеки. Можете да си направите кратки еднодневни преходи, за да се насладите на пейзажа, или да се впуснете в известния W-Trek, многодневен преход, който ви води в сърцето на парка. Но внимавайте! Преходът в Национален парк Торес дел Пайне не е за всеки. Трябва да сте добре подготвени, да имате подходяща екипировка и най-вече да уважавате природата. Не сме тук да оставяме следи, а да се наслаждаваме на красотата. И животът не е само преходи. Можете да карате каяк по езерата, да наблюдавате диви животни. Представете си гуанако, лисици, кондори. Или просто да седнете на брега на езерото и да се любувате на гледката. Вечер се събираме около лагерния огън, за да споделим историите си за деня и да се насладим на звездите. Защото да, нощното небе там е нещо специално. Национален парк Торес дел Пайне е уникално преживяване, приключение, което ще остане завинаги в съзнанието ви. Това е място за среща с природата и със самите себе си. Това беше нашето пътуване до 10 нови туристически дестинации, които да посетите през 2025. Надявам се, че това ви е вдъхновило да стегнете куфарите и да се отправите на приключение. Готови ли сте да планирате следващото си пътуване? Тези нови туристически дестинации за 2025 година предлагат незабравими приключения. Ако това видео ви е харесало, дайте му палец нагоре, споделете го с приятелите си, с които пътувате. И се абонирайте за скрити оазиси, за да откриете още невероятни дестинации. Благодаря за гледането и приятно пътуване!